Монтана спечели гостуването си на Марица Пловдив с 2-1 в матч от 14-я кръг на втора лига. Пловдивчани поведоха след гол на Станислав Маламов в 34-та минута, но след почивката футболистите на Николай Митов осъществиха пълен обрат. Борислав Дамянов изравни в 48-та минута, а Буров донесе трите точки на монтанчани в 74-та минута. И двете попадения паднаха след статични изпълнения. Победата, която е трета поредна за Монтана, изкачи отбора от Северозапада на второ място в класирането на точка зад лидера Септември, който обаче е с мач по-малко.